Предупреждение за опасно време в 5 области на страната – Бургас, Кърджали, Смолян, Хасково и Ямбол. А в Западна България зимната обстановка остава усложнена. Населени места са без ток заради снега. Най-засегнати са части от общините Ихтиман, Костенец, Долна Бания, Самоков, Кюстендил. От МВР съветват да не пътуваме през уикенда. Ако това обаче е крайно наложително, препоръките са да заредим автомобила с достатъчно гориво, да избираме само главни пътища, да носим топли дрехи и да заредим мобилните си телефони. От Вътрешното министерство уверяват, че са предприети превантивни мерки заради очакваното усложняване на зимната обстановка. Няма да се допуска навлизането в планинските проходи на неподготвени за зимни условия моторни превозни средства. Подготвена е тежка техника за извличане на бедстващи автомобили. Заради валежите се очаква значително повишаване на речните нива в цялата страна. В Смолянско обилен снеговалеж причини проблеми с придвижването. Заради тежкия сняг, дървета паднаха и препречиха пътя между Родопския град и село Смилян. За да успеят да преминат, шофьорите са използвали подръчни средства. Заради непочистените улици в Смолян са станали няколко катастрофи, при които за щастие няма пострадали. Снежната покривка в района е между 20 и 35 см, а валежите продължават. Въведени са ограничения за движение за моторни превозни средства над 12 тона с ремаркета и полуремаркета през проходите Превала, Рожен и Печинско. Около 50 машини са на терен, по данни на областното пътно управление. Пътищата се разчистват и към момента няма затворени участъци.